И двамата задържани са от активния криминален контингент от търговията с наркотици, уточниха от полицията. И на двете места е установено голямо количество дрога. Установена е и нова схема за наркоразпространение, чрез сканиране на QR-код. Това е наркотичното вещество, опаковано по този начин, като дози. Когато купувач отиде да си получи стоката, получава и това талонче, на което има QR-код, регистрира се по този начин и влиза в телеграм канала, където са всички, които търсят и могат да се получат това, което търсят. Акцията продължава на територията на цялата област. Преди броени дни МВР обяви, че Бургас е с най-много сигнали за купуване на гласове. До момента това са 15% от всички в страната.